Тези снежинки са като бели пчели, които се роят. А имат ли си бабата и царица? Защото истинските си имат. Имат ли? Имат си, разбира се. Само, че тя е най-голяма от всички. Танцува, върти се. Там, където роята е най-късна, най-голяма. В зимните вечери тя ходи по градските улици. Наднича през прозорците и оставя ледени цветя. Големи и красиви, но ледени. Една снежинка се отдели от останалите и започна да расте все повече и повече, докато накрая се превърна в жена, обвита в изящна бяла мантия, същата от милиони святкащи снежинки. Тя бе много красива, но от лед, ослепителен, блещукащ лед. И все пак тя бе жива. Очите й гледаха втренчено, като две ясни звезди, но в тях нямаше топлина и покой. Тя мина бавно през прозореца, кимна и помага с ръка. Бабо, ние ще излезем да я видим. Може ли? Може, но внимавайте. Хайде, бързо, бързо! Хайде всички! Бързо! Чакай, бе! Ще се бавиш, по-бързо! Хайде! Задуха северният вятър и тежко развика земята. Северният вятър покани снежинките на весел бал и над смълчаните Балкани се развя дълъг бял вуал.
се пръснаха настрани, а на тяхно място стоеше жена. О, нещо ме падна в сърцето. А на мен ми влезе нещо в окото. Аз, царицата съм на леда, в тези души и в тези сърца. Май вече няма топлина, щом безпричинно те се нараняват и с думи тежки те се назовават, за да ги отворим и напълним с любов, мъдрост и хармония, преди Коледа да е прекрачила света. През изпитания аз ще ги поведа, с помощниците мои да запалим огъня на вечността. Къде е сестричето ни? Къде да я търсим? Да градът е толкова голям. Кой ще ни помогне? Виж, врабченца. С мама Врабка сме се скрили под едно коминче. Ту крилца разперим, ту сведем главички, търсим ни храничка, не да намерим. Милички дечица, знам защо тъжите, но ще ви бъде много трудно да го промените, без добро да сътворите. Хей, връбченце рошаво и сиво, ти и сестричката ни да си видяло, че без него не ще получим ни подаръци за Коледа. Стоплетени и вие ни нахранете, и помощ ние ще ви дадем, да промените заледените сърца. Май с този рошлю по-добри ще трябва ние да бъдем, защото иначе не ще открием нашата сестричка И с Богом кънки, и компютър, и тъжно ще е в Коледната нощ. Ето, хапнекс. Не бива. Не бива само заради Коледа и коледните подаръци да бъдем добри. През всяко време трябва да бъдем добри. Но ви, рано е още чудото, промяната да се твори. Благодаря ви от сърце. Зимата тази година бе люта. Снегът продължаваше да вали. Мракът на нощта бавно се спускаше над града. В този студ и тъмнина вървеше по улиците бедно малко момиченце, гологлаво и босо, треперещо от студ и глад. Бедното дете вървеше бавно нататък. Жално да му стане на човек, като го гледа. Снежни парцали покриваха дългите коси на детето, но то не мислеше за хубавите си коси. Във всички прозорци горяха светлини, от всякъде се носеше мирис на вкусни ястия. Ами да, нали беше Коледа? Да, момиченцето мислеше само за това. Защо се сгряваш на кибрите на клечка, а не се прибереш на топло от дома? Аз вече нямам дом, нямам си никого, сама съм на света. Не може така. Та това е Коледа. На нея всички трябва да сме заедно. Ела с нас. It's
тъжното, измъчено лице на малката кибритопродавачка. И така трите деца тръгнаха в студената нощ, за да изкачат следващите стъпала към ледения палат. Снегът продължаваше да вали. Нощта срещу Коледа стана толкова тихо. Месецът светеше по-ярко от всякога. Изведнъж от него се протегна един тънък светъл лъч. По лъча се спуснаха няколко